Ще направя няколко вкусни и прости плоски хляба, само с няколко съставки. Лесно е, но аз първо ще си взема яйцата. Слагаме яйцата за около 6 минути. Получавате 6-минутно яйце, което според мен има хубав мек жълтък, но става рохко. Слагам ги бавно и понякога се опитвам да ги държа в ръцете си, защото ако са студени, ще се напукат във водата. Има различни видове хляб, които сме правили, но този е много прост. Брашно, вода и олио, нищо друго, само тези 3 съставки. Всъщност малко сол. Ще ги смеся, така че вземам брашното, олиото и водата и смесвам. С топла вода. Разбъркайте и се получава тесто. След това ще ги разточим, ще се получат 4 плоски хлебчета и след това ще ги опечем на сух тиган. Имам малко натурално кисело мляко, хубаво гъсто. Ще взема доста от него. Ето така. Доста. Наистина. И можете да видите, че тестото току-що се е събрало и все още е хубаво и топло. Нуждае се от топла вода, така че просто пъхнете ръцете си в купата и го събирате. То е прекрасно и меко. Към киселото мляко ще добавя 1 чайна лъжичка джинджифил и 1 чайна лъжичка кимион. Ще настържа с килитката чесън, ще добавя кората на 1 лимон. Ето, добавих лимона. Ето, готово Не е. използвайте брашно, защото вече са намазани с масло и ако използвате брашно, ще станат прекалено сухи. Хвърлете го на масата, направете го на топка и после го довършете. Обичам да гледам как хората го правят всеки път, ги завъртат леко, а ако са наистина добри, го правят бързо. Аз не мога да ги правя бързо. И след това ги обръщат малко по-често, за да не станат гумени. Гумени, да. А отгоре ще сложа и няколко стръка пресен копър. Доста приличен размер и трябва да можете да виждате ръката си през него. Трябва да са леко прозрачни и по този начин да знаете, че са достатъчно тънки. Тиганът е хубав, горещ и сух. Включи го отново, Джон. Това отива там. Разтегнете, уверете се, че е с добър размер. Готвят се много бързо, защото са тънки. Яйцата са готови. Затова ще ги сваля от котлона, ще ги потопя в студена вода. Ето така. Сега ще добавя малко зехтин в тиган на много слаб огън. Можете да използвате направо лют пипер. Да, аз ще сложа чипотле, разбърквам и се получава моето олио с чипотле готово. Ще го изсипя в малка каничка. Ето така. Ще сложа плоския хляб тук. Благодаря. Ето така. Виж, съвършеното яйце. Ще го сложа отгоре. Ето тук. Само ще избърша тук. И това. Погледни, великолепно. Искам малко копър и люто олио отгоре. Ето прекрасните турски яйца.